И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм терористката MC. Искам да помня за giveaway. Значи giveaway се отменя. Ще бъде за другия месец. Нали, за другия месец. Ето вече наварим 15 съба. Значи, да погледнем за него. Значи, giveaway за 15 абоната. Наградите ще бъдат реклама, клип с мен, интро, аутро, скин, банер, аватар и дали някаква поречка с мен. 8 награди ще има, това че ще има и 8 победителя. Това че трябва да запишат само 10 човека, защото максимум 10 човека трябва да запишат. И нали, това да погледнем. Максимум 10 човека трябва да запишат. И така хора да спра за малко, защото бях дошли някакви перас тук. Да, за giveaway за 15 лъва. Пак повтаря, максимум 18 човека трябва да запишат. И сега, значи, осмата награда ще бъде поречка с мен. Примерно някакъв survival, някаква игра, нещо такова да бъде поречката. И реклама, такива работи. За да запише, трябва да пишете запис. Нали пак същото. Това ще е giveaway за абонати също, да ви кажа. Giveaway за абонати. Ще го вземе. Който иска може да запише. Пак повтаря максимум 10 човека. Максимум 10 човека трябва да запишат. За giveaway. Максимум 10. Наградите с 8. Това че ще има и 8 победителя. Така, значи не знам кога ще ги стегля точно, не знам, не ще ги гледам да, нали, ще построя постройката в Майнкрафт и ще сложа диспенсърите, всичко за да стане. И също сега ще кажа, че не съм толкова редовно в снимането на видео, нямам време. Просто някой ви кажа оправдание, че не се снима вече, просто нямам време с тези домашни. Утре имаме какво era? В вторник имаме контрол по човека обществото, в четвъртък имаме контрол по човека природата, в петък имаме по английски, в четвъртък имаме понеделник имаме по математика, 5 дена контрол ще има. И трябва да уча и затова нямам толкова много време. И някъде една седмица ни казаха, че ще има. Миналата седмица бяха ни казали, че ще има тест. И нали така, бяха ни казали, че сега тази седмица са ни ще стане доста напрегнато. Някой път да направя видео с фейскам. Искате ли да направя такова видео с фейскам? Ако искате, дайте един палец нагоре, абонирайте за мой канал, напишете в коментарите какво искате и също в коментарите да напишете, или искате MC хаштаг ненормална. Когато не съм ненормална, да ви кажа честно. Значи пак повтарям, пишете ето това. Запис. Тиренце. Терористката MC. Хаштаг ненормална. Пишете това запис. Терористката MC. Не е задължително. Хаштаг ненормална. И пишете това. И сте записали в giveaway. И това искам да ви кажа. И добре хора, това беше това видео. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте ли палец нагоре, абонирайте за мой канал. Също коментирайте това видео, защото пак терористката MC. И чао чао!